всъщност на всички благодарим на Бога, на всички български и всички сръбски светии, че той доведе отец Арсений, иеромонах Арсений от Сръбската православна църква в града на Премъдростта Божия, град София. Отец Арсений ще отпочне беседата с молитвите Царю Небесни и Отче наш, които ще каже на сръбски език, след което ще му дам думата и ви благодаря за големия интерес и за добрия дух, с който сте напълнили тази зала. Царе Небески, утешители душа истине, кои си свуда све изпуняваш, визна се добара, давача живота, дођи, усели се у нас и очисна свакем чистоте и спаси, благе душа наша. Отче наš koji si na nebesima, da se sveti ime Tvoje, da dođe carstvo Tvoje, da bude volja Tvoja na zemlji kao na nebu. Hleb naš nasušni daj nam danas i oprosti nam dugove naše kao što ne oprašnim dužnicima svojim i ne uvedi u iskušenje, da nam se zloga. Slava Otcu i Sinu i Svetome Duhu i sad uvijek i uvijek vekovajem. Gospe, pomiluj, Gospe, pomiluj, Gospe, pomiluj. Molitvama Svetog Otaca naših, Gospe Isus Hriste, Bože naš, pomiluj nas. Amen. Vaše se prepodobije. Ваше благоговенство, отец Сергей, скъпи брати и сестри, честити и светли господски празници, честита и благословена нова година. Представям ви накратко нашия скъп гост от Сърбия, иеромонах Арсений Йованович, автор на новоизлязлата книга на храм Свети Свети Кирил Методи «Бог и рок-н-рол», игумен на сръбския манастир Рибница в Валиевската епархия. Монах, който е изминал дълъг житейски и духовен път, за да стигне до подвига на монашеството и ревностното служение на Бога и ближните. Той е роден в Сърбия, живява дълго в Америка, отново се е върнал в своята родина, в своята родна православна църква. Помага на много хора в Сърбия със своя опит, със своите молитви. Представител е на Сръбската православна църква в тази му битност, че поради огромния си опит умее да достъпно и на съвременния младежки език да достигне до младите хора, които му се доверяват и с Божия помощ лекува техните души. Както той казва не веднъж, в своите многобройни лекции в интернет и в личните си беседи, Бог ги лекува чрез срещите с него и с църквата от депресията, от страха, от гласовете, които чуват, от наркотиците, от всички модерни заболявания на нашия век. Така че за нас е голяма чест да имаме автора на новата ни книга тук сред нас. В края на беседата ще можете да зададете въпроси и да получите отговори от отец Арсений. Помага Бог, така казваме ние в Сърбия. То е еднакво обичайно в народу. Такъв е обичайен поздрав. Има и онай други... Това е обичайен поздрав сред народа. А има и онай други више църквен. А има и друг поздрав, който е по-църковен. Христос е между нама и Ястебич. Христос е сред нас и е и ще бъде. Така да е Христос между нами. Така че Христос е тук между нами. Добро, аз съм стварно ганут, не знам како се то преводи на български. Аз съм трогнат. Да, знаете како, я съм доста познат, ало на сръбском говорно подручие. Аз съм доста известен, но на територия, където се говори сръбски език. Па и на английском, ер съм имал предаване на английском. Аз съм известен и сред хора, които говорят английски, защото имам беседи на английски. Али съм приятно изненаден да ево в градско и българско, кои пак други език, други народ, да ето имате тако желю да... Но съм приятно изненадан, че и в България, нали, където имаме друг език, все пак имате такова желание да ми чуете. Значи аз съм роден 1960 година. Роден съм през 1960 година. От тадашния комунистическа Югославия. В тогавашна комунистическа Югославия. И живеел съм у краю Београда, де са живели
Политичари. И живеех в тази част на Белград, където живеят политици. Да, комунистичка елита. Комунистически елит. И мои другови от малено са били деца, запрово тих функционери. Моите приятели, от малки приятелите ми бяха деца на такива функционери. Они са свакако били изнад моих могалце майке. Техните родители бяха с по-високо положение от моите родители. То са били политичари, режимски уметници. Това бяха политици, бяха така предани на правителството хора на изкуството. Чувани хирурзи, лекари. Известни лекари, хирурзи. Да. А мои отец и майка са били средня класа, они са били наставници в средня, у медицинска школа. А моите родители бяха от средна класа, бяха преподаватели в средното медицинско училище. Али некако по духу с том децом из високе класа били сме близки, као едно. Ние се различавахме. Но някак си имахме общ дух с тези деца от по-високата класа, не се различавахме. И ту съм се сближил с много децом из тих високих кругова богатих. И създадах си контакти с много деца и се сближих с много деца от тези кръгове богати. Без обзира на све, ми сме некако били омладина отворено ума. Независимо от всичко, ние бяхме млади хора с отворен ум. И били сме свестни да е комунизъм зло. И съзнавахме, че комунизма е едно зло. И сечам се, когато е Йосип Броз Тито, наш диктатор. Спомням си, когато Йосип Броз Тито, нашият държавен глава и нашият диктатор. Когато он умро. Когато той почина. Ми сме то неко наше друштво, нас десетък, можда. Нашата компания, ние бяхме някъде десетина души. Тада сме имали около 20 година. Които тогава бяхме на по 20-тина години. Сели сме у 2-3 автомобила. Тогава се качихме в 2-3 автомобила. Напушили се хашиша. Бяхме пушили хашиш преди това. И кренули да славим. И тръгнахме да празнуваме това събитие. Нисме били свестни да нас е полиция ухватила. Така и не разбрахме, че когато полицията ни хвана. Да би вероятно били тежко претучени. И фактически така и не съзнавахме, че вероятно щяхме да бъдем много тежко пребити. Цяла Югославия е плакала. Цяла Югославия тогава плачеше. Будучи ужасни заблуди. Ви или Югославия? Югославия. Цяла Югославия плачеше, защото беше в голяма ужасна заблуда. Jer тай югославински комунизъм е бил мекок типа. Защото нашия югославски комунизъм беше от един по-мек вариант. И Запад е бил много присутен. Като Западът присъстваше много усезателно при нас. Док е православна църква била потпуно понижена. А пък православната църква беше напълно игнорирана и понизена. И тай нови нараште после Друга светска рата. И това ново поколение след Втората световна война. Е заборавило да са некъде били православни. Беше и забравило, че някога техните предци са били православни. Многи, не сви, наравно. Мнозина, не всички, разбира се. Međutim, човек е само пола тело, а друга половина е душа. Човекът обаче е само половината негова е тяло, другата половина е душа. И душа, души е потребен дух. А на душата и трябва дух. Тело – земля. А на тялото му трябва земя. Нажалост, тада ни е било Духа Светога православнога у мом Белграду, у коме съм роден. За съжаление, тогава в Белград, в който аз съм роден, го нямаше този дух, Свети дух. Али било е свих могучих религия, философия из целия свят. Докато всякакви други религии, възможни от целия свят, присъстваха много осезателно. То друштво е шур било богато. Нашето общество тогава все още беше богато. И у книжарама си могал да купиш
vrlo luksuzna izdanja svih mogućih religija i svijeta. I v knjižarnicite čovjek može da kupi mnogo luksuzni izdanje za svakakvi vzmožni religiji svijetom. Tamo negde s kraja 19. veka. Tam njakade od kraja na 19. vek. Evropa praktično definitivno prestaje da bude hrišćanska. Evropa prestava na praktika da bude hrišćanska. Ali ljudska duša traži utehu. Но човешката душа търси някаква утеха. И окреće се ефтиной, лаганой духовности. И затова се обръща към ефтината и леката духовност. За която не е потребна никаква жертва. За която не се изисква никаква жертва. А то е далеки изток. И намира тази религия в далеки изток. В далечни изток. Будизъм, зен будизъм, хиндуизъм и разни други filozofije. I različni drugi filozofi. To je naravno došlo i kod nas. Razbira se, tova dojde i pri nas. I istovremeno u naše malo srpsko tada već društvo, tako da kažemo u okviru Srbije ili Jugoslavije, u okviru našeg prostora gde smo mi živeli, Същевременно в рамките на тези територии, в които ние живеехме, имали сме два зрачения. Имахме два утицая. Две течения, две влияния. Една са запада. Едното от запад. И то е рок-н-рол и наркотик. Влиянието на рок-н-рола и на наркотиците. Бил е един познати английски певач. Имаше един известен английски певец. Jan Dury i on je imao jednu kompoziciju Sex and Drugs and Rock and Roll. I to imaše jedna kompozicija Sex i droga i rock and roll. I to je bila himna zapravo te hippie omladine tih 60-ih, 70-ih, 80-ih. Това всъщност беше химна на хипи движението през 70-те, 80-те, 60-те, 70-те, 80-те години. Znači, to je dolazio sa zapada, a sa istoka je dolazila ta dalekoistočna filozofija. Tva idvaše od zapad, a od istok idvaše pri nas tazi filozofija na dalečni istok. Na prvom mestu prezentovana sa takozvanom meditacijom i jogom. Којато преди всичко се представеше чрез медитацијата и чрез йогата. Да. Ja sam negde uvek duboko verovao da nije sve u seksu, hrani, narkotiku. Някъде в себе си аз дълбоко чувствах, че не всичко в този живот е секс, храна. Ali budući da crkva bila negde u nekim katakombama, но тъй като църквата беше някъде в някакви катакомби, jedina duhovnost koja je bila nuđena je bila ta iz Indije. Единствената духовност, която тогава беше предлагана, беше тази от Индия. I ja sam bio iniciran u nekoliko sekti. I ja bih primio sam mantru. Prijeh mantra v nekoliko takiva sekti. To je bila vrlo poznata i dan danas, transcendentalna meditacija. Това беше много известната и до ден днешен е известна трансцендентална медитация. To je John Lennon iz Beatlesa doveo tog čoveka koji se zove Maharishi Mahesh Yogi u Evropu, u Englesku. John Lennon od Beatles dovede v Evropa tozi čovek kojito rastroštrani tazi meditacija, Maharishi. Maharishi Mahesh Yogi. I na taj način on kontaminira zapadni svet, zapadnu Evropu. I po tozi način toj faktički se svrza s zapadni svet. Mi smo bili prevareni u zabludi, mislili smo da je to nešto uzvišeno. A nije bihme zabludeni po tozi način, če tva je nešto uzvišeno. I dobar deo tog, da kažemo, društva koje je pripadalo ipak nekom, da kažemo, malo elitnijem delu Beograda. Голяма част от това общество, тази общност, която принадлежеше към по-елитната част на Белград. Али то елитно, у ствари ми сме били само снобови, нищо друго. Но всъщност този елит не е нещо, кой знае какво, ние бяхме просто едни сноби. И ми сме онако
u velikom broju primili te mantre i počeli da meditiramo. Mnozina od nas, голяма част от нас прие тези мантри и започнахме да медитираме. Значи, Сатана има две престоници на планети. Сатаната има две столици на нашата планета. Една е у Америци. Едната столица е в Америка. И Запад, генерално, с ньом. И Запада заедно с нея. Али Америка е ту води? Но Америка е водища. А друга престоница е далеки исток. А другата столица е далечни исток. Сваки наркотик носи свога демона. А всеки наркотик, съдържа в себе си своя демон. Кой манифестуе određeno stanje ljudske duše. Който показва съответно състояние на човешката душа. Всеки несретни наркоман, алкохоличар, хомосексуалец, всеки нещастен наркоман, алкохолик, хомосексуалист, сви су они робови određenog демона. Всички те рубуват на определен демон. И всеки от тих демона има свой лик. А всеки от тези демони има свое лице. И после известно време на робовання određenom демону, а след известно време на рубуване на съответния демон, кой е духовно очищен, който е очистен, духовно пробуден, който е духовно събуден, очистен, он може да препозна по лику коме демону кой човек се кланя и робуе. Човек, който е духовно очистен, може да познае по самото лице на някого, на чий демон, на кой демон се кланя и робува. Така да е много конкретно, практично всеки наркоман на хероину после известного броя година поприма лик демона хероина. Така че всеки наркоман, който, например, е зависим от хероин след известно време, става по своя изглед, започва да прилича на, взима изгледа на своя демон. И то увек мога да препознам. И аз винаги мога да познаят. Исто така човек, кой дълго година пуши цигарета. Също така и човек, който много години пуши цигари. Кокаин, алкохол, разноразни сексуални мутации. Кокаин, алкохол, различни сексуални извращения. Сви они попримају одређени лик. Всички те получават определен вид, определен изглед. И ако би се, не дай Боже, едного дана нашао у паклу. И ако, не дай Боже, някой ден попадна в ада. Могу бих тамо да препознам свакого от тих демона, пошто сам их добро упознал. Бих могъл там да видя всеки от тези демони, защото добре съм се ги упознал. Я и мои приятели сме, нажалост, робовали и том демону наркотика, и демону далекоисточна медитация. За съжаление, и аз и моите приятели сме робували и на демона на наркотиците, и на демона на далекоисточната медитация. Данас у западном свету, кад кажеш медитация, вежбе дисања, то е практично веќе и съвремена медицина прихватила. Днес на Запад дори и съвременната медицина е приела медитацията, дишането, медитативното дишане. Međutim, to je strašna, tragična zabluda i greška. Това обаче е страхотна, страшна грешка и заблуда. То знам преко свога лично примера. Аз знам това от своя собствен опит и пример. А исто така съм имал прилике то да видим и ко других люди. И съм имал възможност да видя това и при други хора. Да после известно време на човек бива роб. Видях, че след известно време човек става роб. И у почетку, поготово демон медитация. А особено демонът на медитацията в началото. Он пружа
Određено смирение. Той дава една степен на умиротворение. Може чак доći до тога да човек остави да пуши цигарете, да узима дрогу. Може даже да се стигне до там, че човек да откаже да пуши, да се откаже от цигарите или от наркотика. Чак и да добро студира. Дори добре да се учи, да има успех в следването, в учението. Jer Сатана и негове војске. Защото Сатаната и неговата войска са много лукави и препредени. Са много хитри и изкусни. И они никад не наступаю отворено да их ми одна препознамо. Те никога не ни нападат открито, така че да ги разпознаем веднага. Они са увек камуфлирани као добро, као светлост. Те винаги са маскирани като нещо добро, като някаква светлина. И у томе јесте велика опасност данашнега данашних люди. И точно това е голямата опасност за съвременния човек. Jer нису духовно образован. Защото съвременният човек не е духовно образован. И нема дар разсъждение. И няма дара на разсъдъка. Нама стално долази информация из духовног света. Ние постоянно получаваме информация от духовния свят. Са десна и са лева страна. И от лявата, и от дясната, и от лявата страна. Са десна страна нама долаза Божие поруки. От дясната страна при нас идват послания от Бога. Често могат да бъдат много напорни, може чак и досадни. Които често могат да бъдат доста упорити, понякога даже и досадни. Али са животворни, спасеностни. Само че те са животворящи и са спасителни. Док са лева страна из демонског света, докато от лявата страна, от демоничния свят, то е върло питко, върло сладко, върло примамливо. Идват много сладки и примамливи послания. И когато човек като риба прогута мамец, и когато човек като една риба глътне въдицата, купичката, е онда бива късно. Тогава вече е късно. И онда настае кошмар. И тогава започва кошмара. Ja i moji prijatelji smo u ranoj mladosti, nažalost, krenuli tim putem košmara. Аз и моите приятели на млади години, в ранната си младост, за съжаление, тръгваме точно по този път на кошмара. Нисмо имали ту духовну едукацију. Нямахме това духовно образование. И прихватили смо те лажне вести са лева страна. И приехме тези лъжливи вести от лявата страна. Tamo negde sa 12 godina, do otprilike 27. Тогава бяхме някъде от 12 годишни, това продължи докато станахме на 27 години. То е бил дълъг период. Това беше дълъг период. Многи са тогава вече пропали, настрадали. И през който мнозина вече успяха да пропаднат, да пострадат. Аз съм, хвала Богу, избегал те смъртоносни дроги. Аз, слава Богу, успях да избегна тези смъртоносни наркотици. Али тай мой волен друг Душан. Но имах един мой обичен приятел Душан. О коме, кой е главни юнак ове книги. Той е точно главният герой на тази книга. Он е, нажалост, ипак пострадал на хероина. За съжаление, той пострада от хероина. И Али имали сме доволно памети, така да кажем, и интелекта. Но имахме достатъчно ум и интелект. Така да сме до тих неких своих 26, 7, 8 година завършили факултет. Така че успяхме до 26-27-та годишна възраст да завършим някакъв университет. Я стоматологию, он ликовна академия. Аз завърших стоматология, той художествена академия. Тогава вече скоро 8 година се бави медитацијом. Тогава вече почти 8 години се занимавах с медитација. И многи от тих приятеля, кои су исто тако били примили ту технику, ту мантру. И мнозина от моите приятели, които също бяха приели тази техника и тази мантра. Су вече увелико изгубили ту почетну лажно смирение. Бяха до голяма степен вече изгубили това начално лъжливо
примирение, смирение. И, нажалост, вратили се višestruko više на onaj порок u kome su bili pre meditacije. И се бяха върнали много пъти по-силно към първоначалния си порок, отколкото преди медитация. Jer to je zapravo zakonitost, kad čovjek hoće nešto od... Това си е закон, когато човек иска да получи нещо от сатана. Mi u Srbiji imamo izreku u народу, ko sa đavolom tikve sadi, o glavu mu se olupaju. Ние имаме в Сърбия такава пословица, който съди с дявола тикви, тиквите му падат на главата. И така и било. Така и стана. Нажалост, нису биле тикве, него тежки болести. За съжаление, не бяха тикви, които съдихме, а тежки болести. Цяло друштво е било труло. Цялото общество беше изгнило. Srbi su napravili veliku grešku posle Prvog svjetskog rata. Srbite bjaka napravili jedna goljama greška sled Velikata svjetovna vojna. Sled Prvata svjetovna vojna. Prve. Sled Prvata svjetovna vojna. Da. I ušli su tu zamku da naprave Jugoslaviju. I vljazate v tazi klopka da naprave Jugoslaviju. Sa naivnom idejom. С наивната идея. Да ето всички сърби живеят в една земя. Че ето всички сърби живеят в една страна. Меѓутим от Дрине западно. Само че от Дрина на запад. Ту е сръбски живалј помешан подеднако с муслиманима и с католицима. На запад от Дрина сръбското население е смесено еднакво с мусулмани и с католици. И временом се видело да то не само да била наивна идея, него погубна. И с времето стана ясно, че това не само е била една наивна идея, но и направо губителна. Ту су българи испали паметни. Тук българите излязоха умни. Јер била е могућност да са кралјем Александром Караджорджевичем. Защото при крал Александър Караджорджевич имаше, е имало възможност. Да и българска, българи уђу у тај у ту јужну Југославија. Е имало възможност и българите да влязат в тази Јужна Југославија. Меѓутим, они су то мудро избегли. Но българите мъдро избягват това. И, нажалост, ние се могло живети са людима други вере. А за съжаление, сърбите не можеха да живеят с хора от други вяра, от друга вяра. Можда би могло, ало су били люди, кои су некада били православни сърби. Може би биха могли, но това са били хора, които някога са били православни сърби. Кои су у Турској империи, които по време на Турската империя примели ислам, приемат ислам. А опет, са друге стране, примили католицизъм из Рима. Или съответно са приели католицизъм от Рим. И постали люти, крвни неприятели своме роду, своје... И след това стават кръвнишки врагове на своја собствен народ. И зато е дошло до крвавог рата во Југославија. Затова се стигна до тази крвава војна во Југославија. Ми, тадашња омладина у Београду, а и у другим местима Југославија. Ние, тогавашната младеж во Београд и во други градове во Југославија. Смо врло јасно предосетили да ќе дојде до страшна погибија. Съвсем јасно осознавме, че ќе се стигне до страшна трагедија. И тамо негде 85-те, 6-те, 7-те, 8-те ми напуштаме Југославија. И постепенно много млади хора от 85-та до 87-та някъде напуснаха Југославија. Јас сум први пат бил во Америка кога сам имал 19 година. Аз отидах во Америка за прв пат когато бях на 19 години. И као еден незрел клинец. И като един незрял младеж. Тоа е о, тако смешно. Малчуган. Да, јас сум бил фасциниран Њујорк.
Аз бях въодушевен, очарован от Нью-Йорк. Мислех, че той е рай. Мислех, че това е рай. И ту съм дал себе реч, да ще се туя едно гада наврати. И си казах тогава, че непременно един ден ще се върна тук обратно. Вече следваща година, 1980-та. На следващата година, през 80-та година. Душан и я, пощо съм я много причал како ми е било. Преди това аз много говорих на моя приятел Душан колко е хубаво в Нью-Йорк. Ми веч следващи лета одлазимо заедно в Нью-Йорк, от мог рождака. На следващото, през следващото лято, през 80-та година, ние двамата отидахме в Нью-Йорк при един мой роднина. И ту, као яко млади, незрели, в своим са 20 година, кречемо да идемо по свим могучим нью-йоркским дискотекама, ночним клубовима и свим тим мрачним местима. И тук ние двамата, много незрели, много млади, тръгнахме да обикаляме и всички нью-йоркски нощни клубове, дискотеки, всякакви такива места мрачни. И ту дефинитивно биваме инфицирани том тим американским, американским сном, American Dream. И където бяхме окончателно заразени от така наречената американска мечта. Последствие времена, не сви, али я схватам да е то америчка нощна мора. Но след известно време аз разбрах, че това е всъщност американския нощен кошмар. Ми сме били паметна, омладина, образована, способна. Ние бяхме умни младежи, образовани, способни. Върло бързо сме се добро снашли в том новом друштво. И много, много бързо се оправихме в това ново общество. На край краеве Београд е ипак еден, па една мала метропола, тај дух. Не е толико различен от Нью-Йорка, мада е Нью-Йорк вече град, али ми сме расли в том духу. Бързо се ориентирахме в този град, защото в края на краищата Белград също е една по-малка, един по-малък метропол и този дух не ни беше в Нью-Йорк, не ни беше чужд. И ние сме социалци. И не се чувствахме изобщо там като провинциалисти. И шта више, на многи местима су нас люди нису били, въобще нису били свестни дакле долазимо. Космо ми. Нещо повече. На много места хората изобщо не съзнаваха, че ние идваме от някъде и че сме нещо различно. И имали сме приступ на многи местима, къде многи нису могли да дойдат. И имахме достъп до много места, където други хора не можеха да влязат. И то яко утицало на нашу суету и нашу гордост. А това много влияеше на нашата, върху нашата суета и нашата гордост. А то е мръзко Богу. А това е мерзко пред Бога. И когато човек има високо мислене о себе, когато човек има високо мнение за себе си, Дух Свети не поднаси тази задъх. Светия Дух не понася тази отвратителна миризма, да, тази смрад. И Дух Свети се повлаче. И тогава Светия Дух се оттегля. И отмах долази демонска тъмна. И веднага идва демоничната тъмнина. Така да сме ми в Нью-Йорку наставили да рушимо своє здравје, своя младост. В Нью-Йорк ние продължихме да разрушаваме своето здраве, своята младост. Първе две години я съм радио у том модном делу Нью-Йорка. През първите две години аз работих в една модерна част на Нью-Йорк. То са били студии за текстилен дизайн. Това бяха едни студия за текстилен дизайн. Има съм и новца. Имах и пари. Međutim, що съм више стицал тога, що съм некада мислил да ще ме учинити сред. Колкото повече придобивах това, което някога мислих, че ще ме направи щастлив. Върло бързо съм имал свой стан, свой авто. Защото аз много бързо се здобих и с апартамент, и с кола. Чак съм ускоро и отворил едно радню на Манхеттену, в Нью-Йорку. Дори отворих един магазин в Манхеттен, в Нью-Йорк. С тако неки уметнички производи имам. С някакви художествени изделия. Имал съм приятели. Имах приятели. Имал съм женски свет, ми не е бил стран. Бях
имах и жени около себе си. Šta više, živjeli smo vrlo grešno i promiskuitetno. I nešto povrće, živjeli mnogo grešno v jedin postojanen seks, bez razbore. Mislim da nisam bio samo homoseksualac i kockar. Mislim će uspjeh da ne stana samo homoseksualist i hazardođije. Sve drugo. Sičko drugo bjah. I naravno, budući da je moja duša ipak duboko bila vaspitana pravoslavno. I razbira se, poneže mojata duša беше някак дълбоко възпитана православно. Не от родителя, него мой деда, мамин отец. И ме възпитаха не моите родители, а моя дядо, бащата на майка ми. Он и от тази тежка комунистическа времена живее от църквено. Той в тези тежки комунистически времена живееше все пак църковно. И он и мене учил као дете, кой е бил Христос, шта е Библия, шта се десило са Христом, како су га зли люди убили. Той ме учише, когато бях малък, кой е Христос, какво е Библията, какво се е случил с Христос, когато са го хванали тези зли хора. И да е он победил смъртта, да оживя. И той ме учише как Христос е победил смъртта. И аз се сечам као мали да съм ликовал због тога. И аз си спомням, че като мъничък изпитвах ликуване от това. Така да е моя душа после тих неких две години в Нью-Йорку. Така че душата ми след тези две години някъде в Нью-Йорк почала ужасно да пати. Започна много да страда. Нищо ми више не е представляло задоволство. Вече нищо не ми доставяше удоволствие. Ни марихуана. Нито марихуаната. Нити сви ти разноразни ресторани по Нью-Йорку са хранама из целого света. Нито всички тези най-различни ресторанти из Нью-Йорк с храна от цял свят. Све те девойке, кои са исто тако била несретне, као и я. Всички тези момичета, които бяха също толкова нещастни, като самия мен. Са коима съм тако водил любов, празно. С които имах любовни отношения и празна любов. И после сваки таки проведене ночи, я съм бил све болесни и болесни. И след всяка такава нощ, аз ставах все по-болен и по-болен. Jer съм схватил да у том свету нема ни любови, ни приятелства. Защото разбрах, че в този свят няма нито любов, нито приятелство. Част изизъцина. Разбира се, с някои изключения, за които е добре също да се каже. И я то долазим у първо тежку кризу у мом животу са своји 29 години. Така аз навлязах в мојата първа тежка криза, когато бях на 29 години. Јер дошао сам у Америку, у Нью-Йорк, добио сам све што сам маштал. Защото излезе, че аз дойдох в Америка, в Нью-Йорк и получих всичко, за което мечтарих. И бил сам несречен и него икада. Но станах по-нещастен, отколкото когато и да било преди това. Непрестано съм имал един оштар бол овде, кой ме ни е оставлял. Непрекъснато чувствах една остра болка, която не ме изоставяше никога. Това мене душа моя болела. А всъщност това ме болеше душата. Само тим далеко източни философиями научен да Бога нема. И тъй като бях научен от тези далечно източни философии, че Бог всъщност няма Бог. А опет увек съм волел философию и да философирам. Но същевременно винаги съм обичал философията и обичам да философства. Я съм овако себе рекал. Аз си казах. Я съм ушел в постояние, роден съм. Аз съм роден, влязал съм в битието, в съществуването. Али никой ме не е питал дали то желим. Но никой не ме е питал дали искам да вляза. А мен и овде ни е добро. А на мен тук не ми е добре. Шта више, аз съм дълбоко несречен. Още нещо повече, аз съм много дълбоко нещастен. И због тога я имам право да тази живот завърши. Затова аз се чувствам, че имам право да приключа с този живот. И аз съм заправо схватил да е мен и самоубийство, суицид, заправо нещо, що ме чака. И аз бях убеден, че самоубийството е нещо, което е пред мен, което ме очаква. И
jedne večer, jedne noći, našao sam se na jednom velikom žuru, partiju, kako vi kažete na bulgarskom, žurka. Jedna noć, utidek na jedin guljam kupon. To je bio jedan moj prijatelj iz Beograda, slikar. Беше го организирал един мой приятел от Белград. Негов рожден. Това беше негов рожден ден. И било е, то е била една велика сала, едно 400 люди е било присутно. Бяха събрани около 400 души в една голяма зала. Жива музика, рок-н-рол. Я свиреше оркестър, имаше рок-н-рол. И за нас тада, то е било неко шпиц нечега, што може да постигнеш. За нас това беше върха на нещо, което изобщо може да се постигне. Јер јас сам имао прилике да се нађем у друштво и са Лизо Минели и са, не знам, Роберто Де Ниром. Имао сам възможност да споделя компанијата и на Лиза Минели и на Роберт Де Ниро. Било е прилике да се видим и са људима из музике, као што рецимо Иги Поп, Том Уейтс. Имао сам възможност да се срещне и с хора музиканти, като Иги Поп, като Том Уейтс. Међутим, тада, ја онако стоим са стране, наслонен на зид. Но тази вечер аз стоях отстрани, бях облегнат на стената. Пием виски. Пиех уиски. И гледам ту омладину, лепу, паметну, талентовану. И наблюдавах тези млади хора, красиви, умни, талантливи. Али дубоко несречно. Но дълбоко нещастни. Јер више не могу да се радују без неког стимуланса. Защото вече не могат да се радват без някакъв стимулатор. Не могу да водя любов без стимуланса. Не могат да влизат в любовни отношения без стимулатор. Не могу да спаваю без седатива. Не могат да спят без приспивателни. И тада ту упознаем једнога младог човека из Београда. Познах се с един млад човек от Београд. Да ова прича не би била предуга. И за да съкратя този разказ, да ми стане прекалено дълго. Он ме привуче неком енергиом, неком светлощу, која ме ни требала. Той ме привлече с някаква своя енергия, някаква светлина, която излъчваше, която на мен ни трябваше. Нисам могу да знам шта е тоа. Аз не знаех какво е тоа. Али ме страшно привукал да кренемо да се упознамо и дружимо. Но много ме привличаше тази възможност да се запознаем и да бъдем приятели. И къде то било доволно пристойно? И после неки месец дана? Когато това стана възможно след около един месец. Будучи кон него кучи, аз съм га питал, коя е негова животна философия? Аз, когато бях при него на гости, аз го попитах, коя е твоята житейска философия? Јел он ние пушио, ние пио, ние се дрогирао, ништа, значи, ништа не е користио за разлика од свете омладине с кои се сија други. Защото тој ниту пушеше, ниту пиеше, не използваше ништо, никакви стимуланти за разлика од всички целия този свят. А био е пун радости. А пак беше изпълнен с радост. И любови, и приятелства. И излъчваше и любов, и приятелски чувства. И аз съм бил потпуно заблепаше. И аз бях направо очуден. Удивен. Какъв е този човек? И он мене каже и яко ме разочара. И той ми каза, с което много ме разочарова. Јас съм мислил да он открил неку тайну далекоисточну медитацију, јер само тамо е истина. Защото аз тогава мислих, че той открил някаква тайна далекоисточна медитација, защото тогава знаех, че само там е истината. Меѓутим, он ми каже, знаш, јас сам православни хришћанин, постим и спремам се да се причестим за Васкрс. А то је био Васкршни пост. Той обаче ми каза, ми знаеш ли, аз сам православен, постя и се подготвям да взема причастие на Васкресение. Тогава беше Васкресния пост. Значи, не, мој само то, болит. Тогава си помислих, леле, защо пък точно това? Као један... Тако. Сноп. Възприех го. Реакцията ми беше като на някакъв сноп. И отиша съм кучи. И си отидах. Меѓутим, тај човек ми импоновал. Много е утицал на мене.
Само че този човек оказа голямо влияние върху мене. И аз съм по-ново отишъл сутрадан кот него. Впечатли ме, затова на следващия ден пак отидах при него. И реко съм увиди. Аз съм една будала. И му казах, виж, аз съм един глупак. Айде реци ми нещо о том православлю, то едино još što nisam upoznao, да кажем, озбилно. Айде, кажи ми тогава нещо за това православие, единственото, за което още не съм чувал нищо така по-сериозно. А да се убием, мога било кад. А пък мога да изчакам с самоубийството. И он мене, да би мало скратил причу, уведе у православие, давши ми няколко книга. И той постепенно ме въведе в православието, като ми даде няколко книги. Описал негов живот. Он е из Югославия отишъл бил в Австралия, в Сидней. Описа ми своя живот. От Югославия той беше, той е отишъл най-напред в Австралия. И там се бавил криминалом и постава озбилен алкохоличар. Там се е занимавал с престъпна дейност и е станал сериозен алкохолик. Иако е бил из добре куче, до душе комунистичке, али добре, поштене куче и бил архитект, завършил архитект. Макар че е произлязал от добро семейство и е бил честен архитект преди. И он преко неких румуна, чрез някакви румънци, православних, залюбил се едно румунко, се запознава с някакви православни румънци и се влюбва в някаква румънка. И дружил се с нима неко време, увек мъртъв пиян. Бил е приятел с тях, другарувал с тях известно време, обаче винаги е бил пиян по това време. И брат от те девойки каже, Дарко, човече, па има нещо боле от това. А и братът на това момиче, в което се влюбил, му казал, Дарко, все пак има и по-сериозни неща от това. Он казва, баща е. Он ви му отговорил, нали, какви са. Па каже, има литургия. И братът му казал, ами има литургия. Литургия. Баш е нега било брига за литургия. Всъщност той изобщо не се е интересувал от литургия. Али због те девойки он одлучи да ипак оде следеща неделя. Но заради момичето решил да отиде следващата неделя на църква и да участва в литургия. И он каже да на половините свете литургия у Сиднеј и у румънской църкви нему се душа отворила. И ми разказа, че някъде към средата на литургията в Сидни, в румънската църква, душата му изведнъж се отворила. И он е кренал да отлази тамо и конечно се и кръстил. Той започнал да ходи там редовно и накрая се кръстил. Оставил алкохол, блуд, марихуана, все. Изоставил и алкохола, и блудството, и марихуаната, всичко. Бог му е помогал. Бог му е помогал. Али, с обзиром да е направил те глупости са законом, но тъй като е бил направил тези, нали, престъпни дейности и престъпил закона, море да напусти Австралия. Е трябвало да напусне Австралия. Да се врати в Югославия и ще би право рад. Ако се върне в Югославия, би отишъл направо на фронта. И он долази в Ню Йорк и така се ми опознаме. Затова е дошъл в Ню Йорк и така ние се запознахме. И я от тада спознаем истину. И от тогава аз опознах истината. Он ми е дал няколко православни книги. Той ми даде няколко православни книги. От някого Николая Велимировича. От някой си Николай Велимирович. За кога никога не съм чувал. За когото никога нищо не бях чувал. А книга е била о Негош, нашем сръбском песнику. А книгата беше за Петър Негош, наш известен поет. Međutim, Николай е ту много више говорил о универзуму. О творцу универзума. Но в тази книга Николай много повече говореше за универзума, за Вселената. Много дубока духовна прича, езотерична чак. Неговия разказ беше много дълбоко духовен, езотеричен дори. Я съм бил зачуден како неки сръбски поп там, разумеш, на мом сръбском езику, тако дубоко. Мен много ме очуди това, че някакъв си сръбски поп на моя сръбски език може да навлезе толкова надълбоко. И то е било, то е крайно мое ново рождение. И с това започна моето ново раждане. Има прилике да живим сам. По това време имах възможност да живея сам. Има съм подържено ушкеджевино. Имах известни спестявания. И свим своим бичем съм се посветил молитви.
и с цялото си същество се посветих на молитвата. Я съм из тези книги схватил да е молитва извор свакого добро. Защото от тези книги аз разбрах, че молитвата е източник на всяко добро. Наравно, я съм бил роб многих страсти. Разбира се, аз рубувах на много страсти. И рекал съм себе добро, ако е тако, као што кажа тим книгама. И си казах, добре, ако е така наистина, както казват тези книги, я ќе сада с Божия помощ покушати да се излечим. Аз ще се опитам сега с Божията помощ да се излекувам. Пред тога съм много пъти покушал да оставим цигарете, марихуану, блуд. Преди това много пъти бях се опитвал да остави и цигарите, и марихуаната, и блудството. Али увек би после дупло више то радио. Но винаги след такива опити започвах два пъти повече да върша същото. Као да ми се нека сила ругала. Сякаш някаква сила се подиграваше над мен. И първо ще съм рекал, ево да кренем от оного основног, а то су цигарета. И първото, което си казах, добре ще започна от това основното, от цигари. Рекал съм, Господе Исусе Христе, ослободи ме демона никотина. Казах си, Господи Исусе Христе, освободи ме от демона на никотина. То съм понавлял 3 дена, ко машина, без прекида. И повтарях това 3 дена, като машина, без прекъсване. И четвъртога дана, та 3 дена бих увече морал да запалим една цигарета от силина криза. През тези 3 дни все пак трябваше по една цигара да запаля вечерно време заради кризата. И четвъртог дана никъде лише, ево вече 35 години. Но на четвъртия ден престанах изобщо да пуша и ето вече 30 години не пуша. И ту съм недвосмислено, дубоко бил сигурен да ми е Бог помогал. Ели нищо друго не е могло бити опитане. И така аз се убедих дълбоко и недвусмислено, че Бог ми помогна. Нищо друго не можеше да ми помогне. Не би могло да ми помогне. И потпуно озарен, просветлен, орадощен. И почувствах пълно просветление, озарение, радост. Я кажем добро. Е, сад кречемо у конечну борбу. И си казах, добре, сега вече започвам окончателната борба. И рекол съм, Боже, очисти ме потпуно. И казах, Господи, очисти ме напълно. И отмах, врло брзо, урок от месец дана, марихуана, алкохол, блуд, рукоблуд. И много бързо, в разстояние на 1 месец, всичко това, алкохол, марихуана, блудство, мастурбация. Да. И рекал съм, нечу да пипнем жену. И си казах, няма повече да се докосна до жена. Док ми Бог не пошалје жену, која ќе мене бити моя жена, која ќе да ми роди деца. Докато Бог не ми испрати жената, която ще бъде моя и която ще ми роди деца. То е било као нови живот. И това беше сякаш нов живот. Почнал съм да осетям мирисе, да чуем звукове, да видим на далину. Започнах да чувствам миризмите, да виждам надалече. Да чувам звуците. Я съм бил потпуно анестезиран, потпуно затрпан. Аз бях абсолютно сякаш с опойка, бях претрупан. Людска чувства су кренули да се буде. От всички тези човешки дълбоки чувства, които започнаха да се будят в мене. И тако съм живал отприлики 3 месеца. И този живот продължи някъде към 3 месеца. Мой добър приятел ме позивал да идемо у църкву на литургию. Моят добър приятел ме викаше да отидем на църква, на литургия. Али аз съм говорил, що би я ишъл у църкву да ми попови нещо? Мислим, имам поштование, али нема потреба, ево я код куче съм директно са Богом. Но аз му казвах, защо трябва да хода на църква? Да, уважавам свещениците, но ето аз вкъщи си имам директна връзка с Бог. Али, после 3 месеца, то дивно осечание новог рождения е полако почело да нестае. Но след 3 и нещо месеца това прекрасно чувство на ново раждане започна лека по лека да ме
изоставя. И точно то време съм читал една книга о литургии от църкви, еклесиология. Точно тогава аз четях една книга за литургията за църквата, за еклесиология. И ту я читам и схватам да се не може конечно дойти до Бога без литургия, Евхаристия, теле и кръв Христова. И като четях тази книга, аз разбрах, че не може без църквата да се достигне до и без Евхаристията да се достигне до истинска вяра. И я позовам тогава мог приятеля, който ме позивал в църква. Оба ме канеше да ходим на църква. Реко, Нинославе, къде е та църква, къде е литургия? И го попитах, Нинославе, къде е църквата, кога започва литургия? А он каже, отко то? А той се очуди, вика, какво ти става? Ма реко, пусти причу, води ме. Аз му казах, няма да ти обяснявам, води ме на църква. Той е била Америчка православна църква. И той ме заведе в Американската православна църква. Я съм пред тога неколико пута отлазил в Сръбска православна църква. Преди това ходих в Сръбската православна църква. Там на Манхатън, в Нью-Йорк. В Нью-Йорк, в Манхатън. Али то са биле ране 90-те, у Югославия без неврат. Но това бяха годините, ранните 90-те години, когато в Югославия имаше война. И нажалост, сърби вече какви са? И за съжаление сърбите, които идваха в църквата, ту е било само политика и ракия. Си бяха всъщност сърби, каквито сме си ние, имаше само ракия и политика. То е било далеко от мене. А това беше много далече от мене и не ме интересуваше. Я долазим от ту Америчко православна църква, где те никой не е питал ко си, шта си, дали си евреин, дали си сърбин, дали си хрват, дали си англез, дали си рус, българин. То не е било важно. Аз отидах в Американската православна църква, където никой не се интересуваше какъв си, дали си еврей, сърбин, българин, руснак, не е важно. Jer и свих тих нация заисто ту и била. Защото всички тези нации бяха, присъстваха в тази църква. Ту е само било битно да си Христов. Беше важно само дали си Христов. И ту са били люди, то е било някъде около 150 може люди у той. Парохи. В тази енория имаше някъде около 150 души. То са главно са били нью-йорчани люди. Бяха от Нью-Йорк повечето. И вечина них е дошла до неког свог зида в живота, као я. И повечето от тях бяха преди това достигнали до някаква глуха улица като мен. Нью-Йорк е едно велико гробище. Нью-Йорк е едно голямо гробище. Младих люди. За младите хора. Уз Божия помощ jedan mali deo tih njorčana su otkrili pravoslavno Hrista. S Božijeta pomoć, jedna malka častica od tezi mladih hora beše otkrila pravoslavno Hrista. I tamo su isto našli sebe i Boga i novi život kao ja. I tam bjaha namerili i sebe si i Boga i novi život kako go bjah namerili ja. Mene uvek privlačila umetnost u životu. Аз винаги съм бил привличан от... Винаги ме, привличал, ме е привличал изкуството. А мой отец е рекал, каква уметност идеш ти да будеш доктор? Но баща ми реши, че няма какво да се занимавам с изкуство, трябва да стана доктор. Али аз съм увек сликал, ваял... Аз винаги съм рисувал, правих скулптури. И ту, в той църкви, я опознаем брата от свещеника. И в тази църква аз се запознах с брата на свещеника. Он е бил из Бразила. Който беше от Бразилия. А свещеник е бил из Майорки, Испания. А свещеникът беше от Майорка. Православен. Испания. Православен свещеник, разбира се. И тай Даниел, Даниел Брено, он е бразилец, он е бил иконописец. Този Даниел Брено, който беше от Бразилия, той беше иконописец. И када сме се упознали, он е препознал мене, ако може неки дар. Когато се запознахме, той може би е почувствал в мене някакъв. И отвел ме горе на спрат, де бил негов ателие. И ме заведе на горния етаж, където беше неговото ателие. И као што съм недавно, како бих рекао, доживел животну любов у молитви, и така както преди време почувствах своята единствена житейска любов в молитвата, така доживявам паралелно нова любов у иконописа, у той църквена уметност.
сега почувствах също такава любов паралелно към това църковно изкуство. И конечно проналазим свой израз. Малена, фотография, скулптура, икона, икона не, много тога, али нигде си нисам нашел. И най-накрая намерих себе си, защото винаги съм се търсил в фотографията, в други неща, но никога не може да се намеря. И после много молби и моления Даниела да ме приеми. И след като много дълго и упорито молих Даниел да ме приеме, он ме отбива, рекома не, ма какво, ниси ти за иконописца, беше там. А той не отхвърляше и казваше, не ставаш за иконописец. Али он е то радио мудро, знаеш што ради. Но той го правеше това мъдро и знаеше всъщност какво прави. После ми обяснявал, многи са долазили да уча, али неозбилно, йоду бързо. След това ми обясняваше защо го прави, защото мнозина са идвали при него да се учат, но бързо са се отказвали. Така да ме държа на леду и едно добрих месец дана. Така че ме държеше в напрежение някъде около един месец. И като съм изгубил надо. И когато аз вече изгубих надежда. Он каже, дойди седи. И той ми каза, ела тук, седни. Преко що хоче сега? И аз се запитах какво ли иска сега. Узми, каже, оловко и папир. А той ми даде, ми казва, вземи хартия и моли. Пиши. И пиши. Златна окер. Crvena oksid, kobalt plava, zlatni listići. Zlatni lista, zlatna ohra, ohra, červen kobalt. Uzmi tu i tu četki, taj kist, te boje. Zimi tezi četki, tezi cvetove. I ja shvatam zapravo da on meni daje spisak umetničkog materijala, jel me prima za učenika. И аз разбрах, че по този начин той ми дава списък за нещата, които ми трябват, защото вече ме е приел за свой ученик. Той е бил един от мои най-сречни дни в живота. И това беше един от най-щастливите ми дни в живота. Код него съм провел мало мање от 2 години. При него прекарах малко по-малко от 2 години. Ништо ми не е наплачивал, што е невероятно за Америка. Не взимаше никакви пари за уроците, което е нещо невероятно за Америка. Али каже, имаш един аманет, имаш един завет мой. Но ми беше оставил един завет. Еднога дана, като тебе некой дойде, ти го приеми, како што съм я тебе. Един ден, когато някой дойде при тебе, ти го приеми така, както аз тебе приемам. Съм яко. И аз се съгласих. Kada sam prvi put ušao tu crkvu na liturgiju, когато за първ път влязах в тази църква на литургията. То е била стара протестантска църква. Църквата беше стара протестантска. Кои са руси откупили с почетка 20 века. Която руснаците бяха купили в началото на 20 век. И то е първо била, да кажемо, руси са то първо били. Най-напред бяха дошли там руснаци. Али онда е Московска патриаршија то дала, пошто било велики број тих руса, американизованих веќе. Но след това, понеже имало голям број американизирани руснаци, Московската патриаршија е дала. И они постају независна автокефална Америчка православна църква. Е дала автокефалија на тази православна Американска църква. И они ту доносе један велики диван иконостас Свете Горе из Грчке. И те са си донесли един прекрасен иконостас от Света Гора, от Гърция. Я влазим в ту църкву те неделје, то е била 1990-та. И аз влязах в тази църква, спомням си, това беше 1990-та година, в една неделя. Стал съм однако от дно църква. Застанах в края на църквата. Не знаючи шта да очаквам въобще. И не знаех изобщо какво да очаквам. И в том тренутку свещеник започне литургию Благословено царство, Отца Сина. В този момент свещеника започна Благословено царство. И крече предиван ангелски женски хор. И започна да пее един прекрасен ангелски женски хор. То са биле Нью-Йоркшанке руско порекла. Девойки из Нью-Йорка, али руско порекла. Това бяха девойки, които са от Нью-Йорк, но с руско потекло. Них пет сестара.
пет сестри. Майка им е била хороводжа. А майка им беше диригент. А тата свещеник в Пенсилвания. А баща им беше свещеник в Пенсилвания. Певали су као анджели. Пеха като анджели. Али, с обзирен то био Нью-Йорк, они су били в мини сукњама и стетовирани. Но понеже това все пак беше Нью-Йорк, бяха с мини пули и бяха татуирани. Али то нихово словенско православно срце е из них излазило без обзира шта е било по кожи. Но тяхното православно славянско сърце се виждаше и излизаше от тях независимо какво имаха по кожа. Наравно, не смятам да е татуиране добра ствар. Разбира се, не смятам, че татуировката е добро нещо. Али покаяние све брише. Но покаянието всичко избърсва. Изтрива. Сечам се те първа литургия и още других литургия после. Спомням си тази първа литургия и след това други литургии. Bio sam stajao skroz pozadi, stojah, kao onaj carinik iz Evanđelja. Stojah najodzad v crkvata, kato tozi mitničar od Evangelije. I gledao bi u to Hrista razapetog. I gledah tozi Hristos razpetog. Razapeti Hristos na tom ikonostasu, а кръв му цури из рана. Христос е разпънат на този иконостас, на иконостаса и кръвта му тече от рани. Я му кажем, Христе, ево и мене, хилядама миля далеко от дома. Е, Христос, Христе, ето ме и мене на хиляди мили далеч от дома. И свих моих рана тече кръв. От всичките ми рани тече кръв. Не дай ме никогда више да се вратим на ово, где съм некад бил. Не ми давай никога да се върна там, където бях. И само ми текла сълзи. И само ми течаха сълзи. Тогава съм почнал да примам и Свето причастие. Тогава започнах и да се причастявам. И тек съм ту спознал дубину, лепоту и озбилност живота с Богом и у Бога. Почнах да разбирам дълбочината и красотата на живота в църквата и с Бога. Ели имам ли още времена? Имам ли още време? Аз предлагам с голяма благодарност към отеца да отворим дискусията. Да, предложа да почнем дискусия. Добре, може само накратко да завършим. Може да се да, ще ви бъдем благодарни. Да, може. Отлазим в Пенсилвания в един манастир. Отидох в Пенсилвания в един манастир. Да чистим иконе, кое слика мой учител. Трябваше да чисти иконите, които рисува моя учител. Проводим там месец дана. Прекарах там един месец. И схватам да е то мой път. И разбрах, че това е моя път. Връщам се в Нью-Йорк. Върнах се в Нью-Йорк. Връщам неки дългове. Върнах, имах дългове разни върнати. И отлазим за Гръчко. И заминах в Гърция. На Света гори съм бил неких месец дана. На Света гора останах някъде около месец. Али съм желел да се вратим в своя домовина. Но исках да се върна в отечеството си. Долазим на Косово, манастир Високи Дечани. Дойдох в Косово, в манастира Високи Дечани. Ту примам монашки чин. Тук приех монашеско пострижение. И живим ту 12 година. И живях 12 година. До 2005 година. До 2005 година. И тада добием благослов да мога да одем у пустиня. Тогава получих благословие да отида в пустинята. И отлазим точно на тромеджу Сърбия, Черна гора, Косово. И отидах на едно място, което се намира точно между Сърбия, Косово и Черна гора. На 1300 метра в една пуста планина. На височина 1300 метра в една дива планина. Един оближни манастир ми помага да ту изградим едно мало. Изпъснат се кучи. Близкия манастир ми помогна да си изграда една малка къщичка. Учебническа. И ту попроводим 5 година у самочи, у молитви, у кръвови борби са
демонски силама. Прекарах там 5 години в самота, в кървава, в молитва, в кървава борба с демоничните сили. Али и у неописивим моментима възкресение. Но и в моменти, неописуеми моменти на възкресение. Будучи да съм ипак еден едно градско дете, мекано. И понеже съм все пак едно градско дете, изнежено. Здравје ми не е дозволило да више од тих 5 година останем во тие сурови услови. Здравето не ми позволи да остана повеќе од 5 години при тези сурови услови. Одлазим во Црна Гора. Отидох во Черна Гора. Упознат манастир Острог. В известниот манастир, Острошки манастир. И таму се опоравлям. Там. И телесно и духовно. Там оздравях и телесно и духовно. И ту ми блажено почивши митрополит Амфилохие. И тук блажено почившия митрополит Амфилохий. Дай благослов да мога да радвам се дори. Ме благослови да работя, че мога да работя с хора. Иако ми ни е дал свещеничен. Макар че не ми даде свещеничен. Али сви най-тежи случаеви, а Острог е духовни ургентни център. Но всички ми даде всички най-тежки случаи, а Острожкият манастир е един духове, една духовна спешна помощ. Така да съм я бил потпуно затечен. Така че аз бях напълно изненадан. Али рекал съм, ако е Божия воля, кречем от това. И не бях подготвен, но казах, щом това е Божия воля, ще започна. Полако почвам да учим ту методологию рада и помощи на духовно плано ви. И така започнах постепенно да уча тази методология на работа и на духовна помощ за хора. После 6 година враќам се в Србија. След 6 години се върнах в Србија. И Божија милост ќе добием свој манастир. И по Божијата милост получив свој манастир. Где сам данас игумен. Където днес сам игумен. И где наставлям да примам луѓе, така да данас то дошло до те мере. Където продължих да работя и да приемам хора и сега това до такава степен се разрасна. Така да съм нещо рачунал, да кажи. Да, и изчислих. Да отприлике 1000 люди дневно, 1000 люди годишни примим на разговор. Че приблизително по 1000 души годишно приемам за разговор. Сви могучи проблеми. С всякакви възможни проблеми. Ментални проблеми. Ментални. Депресија, анксиозност, шизофренија, психоза, биполарни поремечаји. Биполарно разстройство. Разводи. С разводи. Алкохолизам, наркоманија, хомосексуализам. Све то. Всичко това. И умеѓувремено сам написал још една книгу која е заправо интегрална верзија Боби Рокерола. Междувремено написах още една версија која е всъщност по-разширен и свързан вариант с Боби Рокерол. Која се зове Зависник небески любови. Која се казва пристрастен към небесната любов. Јер ми сме сви данас ознакво, неки, сви су зависни од нечега. Защото всички днес са пристрастени към нещо, зависими од нещо. А јас сам постал завистен од небески любови. Аз сам пристрастен към небесната Божијата любов. Задни годину дана, на наговор моја сестра психијатра, През последната една година, по настояване на мојата сестра, психијатър, написал съм четвърта своја книгу по изкуство, која съм стекал у том духовном раду. Написах и четвъртата своја книга за опита си, којто придобих в тази своја работа. Допринос православном лечење души. Като принос към православното лечење на душа. И тая книга сада у Питане. Тази сега се подготвя за печат тази книга. Помеѓувремено Бог ја благословио, па се окупила и братија. Междувременно Бог благослови и се събраха и манастирско братство. Така да насад веќе има по 10. Така че сега сме 10 души монаси. Имамо едно велико лепо сграду која држава вратила манастиру, која некаде припадала манастиру. Имаме една хубава постройка, която държавата ни върна, преди време е била взела от манастира. Кое правимо еден духовни център, едно духовно лечилище? Която превръщаме в един духовен център и духовно лечебно заведение. Де че свако имате могуќост да проведе неколико дана у молитви, у созерцанју,
разговор. Където всеки би имал възможност да проведе няколко дена, да прекара няколко дена в молитва, в съзерцание, в разговор. Така да, ето данес съм тук. Така че ето, днес съм тук. Аз ще си позволя да задам първия въпрос, след което ще дам думата на хората в залата. И моят въпрос във връзка с интервюто, което дадохте преди малко. Тогава казахте, че всъщност православието е истински авангардизъм. Какво имате предвид? Това сте рекли, какво е права авангарда, шанс и и как разказвате на младите за православието, така че да ви повярват? И как опричате младите в православието на начин, на който да ви повярват? Православие е крайни модернизъм и авангарда в най-позитивния смисъл. Православието е най-модерното и най-авангардното явление в истински смисъл, най-положителни смисъл. Зато што православие отвара све наше потенцијали, све могућности које ми имамо као людско биће. Защото православието отваря всички наши възможности, които ние имаме като човешки същества. Я пре православия нисам знал какво се дарове имам. Преди да навляза в православието, аз не знаех какви дарове има, колко много дарове има. И какви све мочи човек може да има. И колко много сила може да има човек. А ми видимо данашни съвремени, да кажем, западни свет, кога ми сви припадаме. Ние виждаме, например, съвременния западния свят, към който всички ние принадлежим. Сви желе да су креативни, да су успешни, да су мирни, да су радостни. Всички искат да са творчески личности, да са успешни, да са успели, да са спокойни, да са радостни. А авангард значи бити напреден. А авангард означава да бъдеш авангарден, да бъдеш успешен. Да. Споля, површно гледано, живеќи на овој западни начин, ми можда можемо да купимо добар ауто, да стекнемо новац. Погледнато така повърхностно, ние можем да бъдем доволни, да си купим някоя кола, да спечелим пари. Али аз съм живял на том западу и обишъл съм га. Значи, Американски континент, Австралия, Запад, Европа. Но аз съм живял на Запад и съм обиколил Америка, Австралия. И поред свог тог напредка, кои они споля имају... И въпреки своја напредък, којто отвън гледано те притежават... Не сви, али велика вечина. Не всички, но голяма част от тях. Сви имају овако мале кутијце. Имат такива мънички кутијки, всичко. Monday, Tuesday, Friday, Wednesday, Saturday. Които са разделени на дните от седмицата. И ту су антидепресиви, седативи, лекови. И за всеки ден са отделени успокоителните, лекарствата. И шта то значи? Какво означава това? Значи, човек данашнице не може да прође 24 часа без неког хемиског стимулоса. Съвременният човек не може да прекара 24 часа без да вземе някои химически стимули. И то не е никаква авангарда, нити напредък, нити успех. И това не може да бъде никакъв авангард, напредък, успех. То е пропадание, то е трагедия, то е назадоване. Това е гибел, това е трагедия, това е връщане назад. А православие даје, православие отвара, а сваки човек има много дарова. А православието ни отваря талантите, ни открива талантите, които ни имаме, а всеки човек има много таланти. И заправо православие е ту да да одговор на сва питања кои съвремени човек има. Православието е това, което може да даде одговор на всички въпроси, които вълнуват съвремени човек.
Али не само да имам крщеницу, де пише да съм кръщен православен. Но православие не е в смисъл, че имам само крщено свидетелство, където пише, че аз съм православен. Неко да върло озбилно живим литургиски и молитвено. А православие, което означава аз да живея много сериозно в литургичен и в молитвен живот. Да се изповедам, да постим, да отлазим на литургия, да се причащам. Да се изповядам, да постя, да отивам на литургия, да кот куче имам озбилно молитвено правило. И да изпълнявам свое сериозно молитвено правило вкъщи и вечер, и сутрин, и вечер. На тай начин ми биваме конектовани у живога Бога свакодневно. По този начин ние получаваме директна връзка с живия Бог всеки ден. И тогава енергия Духа Светога нас носи. И тогава енергията на Светия Дух ни понася. И како што рече Свети апостол Павле, и како е казал Свети апостол Павел, не живи више ја, него Христос живи во мене. Не живеја веќе аз, а Христос живи во мене. А тоа е све. И тоа е всичко. Е, зато е тоа врховна авангарда и врховни модернизам, ја ти даје све оно што савремени човек жели, али не може да добие ван Бога. Точно за това е авангард, защото дава на съвременния човек всичко това, което той иска, но не може да получи извън Бога. Я му кажа, брате, немой да пиеш седативи, немой да пиеш анксиолитики, немой да пиеш антидепресиви. Аз му казвам, брате, не дей да пиеш успокоителни антидепресанти. Я кажа, защо? Каже, не мога да издържи. Но той казва, аз не мога да издържа. Я кажа, я те потпуно разумем. Аз му казвам, напълно те разбира. Човеку е нека терапия необходна. Човек има нужда от някаква терапия. Можеш да бираш. Можеш да избереш. Хемия. Химия. Или дух. Или дух. Хемия само залечи, прилечи, анестезира. Химията само леко, повърхностно лекува, дава някаква упойка. Не изцелива. Но не излекува изцяло. И лако е, попиеш таблетто и завършиш се. И е много просто. Изпиеш си капчето и си готов. А православие захтева. А православието изисква от нас. Али зато изцелива. Но за това пък ни изцелява. Така да, мой рад прати велики брой люди, то са стотини хиляди, вече може и милиони. Така че моята работа е следена от много голям брой хора, може би стотици, хиляди, милиони. И више, далеко више от половина е обладено. И повече, много повече от тях са млади хора. Млади люди, ако нису били кръщени, кръщавају се. Млади хора, ако не са били кръщени, се кръщават. Оставяли пороки. Оставят пороците си. Кречу на литургию, помажу своим ближнима. Започват да ходят на литургия, помагат на близките си. Ако су имали ментални проблеме, ја их учим како да полако скидају лекове, не може нагло. А ако су имали психически и умствени проблеми, аз им показвам как полека-лека да махат, да изоставят лекарствата, не може веднага. Значи постепено уклонјам медикамент и исто тако постепено уводим молитву. Постепенно премахвам медикамента и също така постепенно, успоредно въвеждам молитвата. И огромни са велики, добри резултати. И наистина резултатите са добри и големи. Када би съвременна психиатрия знала... Ако съвременна психиатрия знаеше... Како православие, молитва, литургия, евхаристия лечи? Как православието, молитвата, литургията, евхаристията лекува? Психиатрийски клиники би биле сигурно за пола празни, ако не беше. Психиатричните клиники ще да бъдат поне на половина по-празни, ако не и повече. Наравно, я пошлем и психиатрию. Разбира се, аз обожавам психиатрията. И психиатрия има своя достигнача. И психиатрията има свои постижения. Идеално би било, када би църква и психиатрия сърдживали. Би било идеално църквата и психиатрията да си сътрудничат. Јер има ситуација каде човек потпуно ван себе. Защото има такива ситуации, когато човек е извън себе си изцяло. И не можеш да учити молитви, он не зна ни где се налази, ни како се зове. И не можеш да го научиш на молитва, защото той не знае нито кой, нито къде е. И онда ми у сарадњи са православним
психиатрима. Тогава ние за сътрудничество с православни психиатри даемо определено количество лекова. Му даваме определено количество лекарства. Наред не я, него шалим при психиатра. Не аз, го изпращам при такъв психиатър. И когато човек дойде колко толко к себе, ел психиатрия е открила много лекова, кои помажу. И когато човекът под въздействието на тези лекарства дойде в някаква степен на себе си, онда тай психиатър, кой не е суетен, кой схвата да е негов дел посла готов, тогава този психиатър, който не е суетен и разбира, че това е неговата част от работата, онда он тог човека, кой дошъл вече малко к себе, шалје натрак от мене, да га я сад учи молитви и онда долази полако до право исцеление. Тогава такъв психиатър връща човека, който вече е дошъл в някаква степен на себе си, го връща при мене, аз да го уча на молитва и по този начин да го лекувам. Нажалост, данашния омладина е яко изгубена. За съжаление, съвременната младеж е много изгубена. И моя мисия е да проширим ово знание колко гото ме не може. Затова моята мисия е да разпространя това знание до каквато степен мога. И ти млади люди, кои са наши, са да спаси. И тези млади хора, които са спасени, които са се спасили, онда они на тим друштвени мрежама шалят те линкове дали. Те изпращат линковете по социалните мрежи по-нататък, разпространяват ги. Така да тоа е да сада, мога да кажем, чудесни за резултати на српском говорном подручју, тоа се просто милиони, не само Србија, него широм света да живе Србија. Така че наистина на територите, на където изобщо живеят Срби, не само в Србија, резултатите са наистина чудесни. И не съм я единия, кой се бави тиме. Аз не съм единствения, който се занимава с това. Нажалост, нема нас баш много, али има. За съжаление, не сме много, но все пак ни има. То си тако да кажем, си пола свещеници. Това са, така да кажа, наполовина монаси, наполовина свещеници. И я се много често изненадим колико пуно люди зна за мене. Све просто не могу некако ми то, никад не могу да прихватим, пошто не познем те друштвене мреже добро. И много често се изненадам колко много хора ме познават, знаят за мене, защото не следат тези мрежи. А то не е због мене, него због тог дара, кој ми е Бог дал да могу да преведем православие само на съвремени език. Но това, тази моя популярност не е заради мене самия, а заради този дар, който Бог ми е дал, да превеждам православието на съвремени език. А люди то пиу као жедни воде. И хората пият това като жан за вода. И зато верувам да е православие абсолютно, да га тек чека будучност. Затова съм убеден, че православието, че пред православието те първа и за него бъдеще. Благодарим. Искам преди да накратко Леви, която е автор на корицата на книгата и да взема вашето благословение. Драго ми. Айде, благодаря за огромния принос. Кой има въпрос? Дец Арсени, благодарим за твоята беседа. Понеже православието наистина толкова важно за нас, както казвате, бих искал да знам два практически въпроса. Първият въпрос е как вие бихте реагирали и как смятате, че трябва да се реагира, ако вашият епископ, например, влезе в молитвено общение с клирици от украинския разкол на Епифания Думенко и Константинополски патриарх Бартоломей. Първо. Ово съм тук разумел, ама първо не съм. Даже как бихте ви изглавили, ако вашият епископ е Uopšte, Srpska pravoslavna crkva nije u komunikaciji sa Raskoličkom, s Ukrajinskom crkvom. Srpska pravoslavna crkva nema uštovane s Raskoličkom crkvom. I to je vrlo čvrst stav. I to je mnogo tvrda pozicija.
Ako bi slučajno moj episkop iz nekog razloga to učinio... No, ako slučajno moj episkop napravi tako nekako pričina... Ja tu ne bi imao ništa posebno da učinim, on bi bio izopšten iz crkve. Аз не бих имал какво специално да направя, той просто би бил изключен от църквата. Али свакако би се явно дали от нека. Но аз бих се удърчил от него. А що се тиче Вартоломея? А що се отнася до Вартоломей? То е Вселенска патриаршия и ние сме дали комуникация с ние. Това е Вселенска патриаршия и ние продължаваме да имаме общуване с тях. Меѓутим, Srpska pravoslavna crkva i mi i ja lično smo apsolutno svesni. Obače i Srpska pravoslavna crkva i mi i ja lično smo apsolutno saznavamo apsolutno da je on jedna vrsta sluge Pentagona, američkih masona. Če to je jedin vid sluga i na Pentagona i na amerikanskog masonstva. I da je naneo veliku nesreću Vaseljanskoj pravoslavnoj crkvi. I će donesao goljamo neštastje za Vaseljanskoj patrijaršiji. Ovo što se dogodilo je zapravo najveći potres posle 11. veka kada se odvojila Rimska crkva. Това, с което се случи всъщност, е най-голямото сътресение след отделянето на Римската църква през 11. века. Smatram da mi ne moramo ništa njemu sad posebno da činimo. Smatram da nemamo kako specijalno da pravim sega specijalno na njemu. Jer ako se ne pokaje, on je sebi propast i nesreću stekao u carstvu. Zašto to ako toj ne se raskaje, toj si je zavoljuval svojeta гибел в царството на Руси. Да, благодаря ви. Последен въпрос. Какво смятате за вероисповедта в документите на Критския събор от 2016 година? Дали тя е православна или има еретически елементи? Благодаря. Нисам много детално изпитивал то, али само чиненица да... Како беше, бугари нису били там? Sama činjenica da Rusi, Bugari i Gruzini određeni nisu bili, to je već znak. Ne sam proučio voproze podrobno, no samije fakt če Rusnaci, Bulgari, Gruzinci ne su bili tam, pa već označava nešto. Da to nije bio zaista pravoslavni sabor. Označava če tva ne je bilo neistina pravoslavno. I koliko znam, горуча озбена питања ту не се било решено. И доколкото знам, някакви сериозни и наболели въпроси не са били решавани. Добър дел Сръбска църква е бил за то да се не иде. Голяма част от Сръбската църква е била за това да не отиват там. Али како е тога дошло да оду, не знам. Но не знам как се речи да се така отиде. Един практически въпрос по темата, мисля. Когато човек е преподавател в академични среди, православен е, обаче всички наоколо децата винаги са вярващи, практикуват окултни практики, зоди, медитации, всички. Само да искате да се малко закрива в някои на вишените школи и ако не е лошо учени, а те се отнегат в практика и някаката медитация, някаката интересува се от нашата деятелия. Имат добро разположение към преподавателя, обаче момента, в който разберат, че той е православен и това моментално ги отблъска. Просто някакъв практически съвет, какво да е поведението на православния преподавател, без да отблъсква. Иначе ми е добро, много рано сме на такъв професор, като са сме в Байон, он имаю отмахне от Бога и Нега, както не е практически съвет, както не е na prvom mjestu da ne utiče direktno da oni trebaju da postavljaju. Na prvom mjestu da ne vlijaje neposredstveno, če treba da stane pravoslavno. Istovremeno, paralelno, on mora ozbiljno da radi na sebi. Uvijek se vraća. A същевременно, toj treba seriozno da raboti vrhu sebi si. Vinegi se vrštam na to. I onda čovjek koji stiče Duha Svetoga, и когато работи върху себе си и придобие Светия Дух върху себе си, може да бъде
свещеник, професор, чистач улица? Това може да бъде и свещеник, и преподавател, и чистач на улицата. Он носи ту енергию Божия у себе, ту радост, ту ведрину, ту светлост. Той носи в себе си божествена енергия, тази радост, тази светлина. Jer svi mi pravoslavni hrišćani bi morali da budemo istovremeno i misionari. Защото ние всички православни християни би трябвало да бъдем същевременно и мисионери. А не како е то радила Римокатоличка църква огнем и мачем. А не както това е правила Римокатоличката църква с огън и меч. Него своим примером. А със собствения си пример. Значи, любовлю, ведрино, толеранцио, с любов, с ведро отношение, с толерантност. Тим людским приступом душа-души. С човешкия подход на душа към друга душа. То е дълъг и трънови път. Това е дълъг и трънес път. Междутим, резултати долазят как тати. Но резултати от този път винаги идват. Когато тогава? Може тази професор не ще спасти едно или две генерации. Може би такъв преподавател няма да спаси едно или две поколения. Али преди касния, ако бъде истраян в своем личном християнском подвигу. Но рано или късно, ако самия той бъде издържлив в своя личен християнски подвиг, та деца, та омладина ще приметити разлику измежду тог наставника, професора и других. Тези млади хора ще, и деца ще видят разликата между този преподавател и останалите. И приближават им се. И ще се доближат до него. И онда като се створи тъй приятелски однос, кой се неки път чак продължава и вън школа. И когато се създаде такова приятелско отношение, което понякога и извън църквата излиза. Е онда, а сви млади люди имаю по неки проблем. Всички млади хора имат по някой друг проблем. Он ще осетити да е тази човек или тази жена, да са они као брат, майка, сестра. Младият човек ще усети, че такъв преподавател му е като брат, като сестра, като майка. Он ще каже, наставница, пишки ночи у кревет. И той ще сподели, ще каже, учителко, ами аз все още си изпишвам през нощта, се напишвам през нощта. Имам страхове. Имам различни страхове. Пуши марихуана. Пуши марихуана. Въобще не знаючи да е та професорка християнка. И без да знае изобщо, че тази преподавателка е християнка. Може и да не знае. Он или она осеща и да е то човек, кой е широке душе, кое може да се повери. Той те усеща, че това е човек с широка душа, на когото мога да се доверя. И онда, на тази начин, онда можемо да кажемо неку речи о църкви, о вери, а да нас не погрешно, да нас не скато погрешно. И тогава вече можем да им кажем и по някоя дума за църквата, за вярата, без да ги отблъскаме от себе си. Jer у данашнем западном свету, коме ми нажалост припадаме. Защото в съвременния западен свят, към който принадлежим, за съжаление, више нема близкости. И я няма тази близост вече. Значи, има нека анекдота, виц в Немачка, али то е славно. Има един виц в Германия, но по истински случай. В некои фирми, в некои предузечи. Някакво предприятие. В едни канцелари и ради них няколко жени. Работи с няколко жени в една канцелария. И една от тих жена, коя, айде да кажем, очигледно ни е немица, или са то ми не знам. Една от тези жени, която явно не е немкиня или може би това не се знае. У едном тренутку той колегиници, кой седи ту поред ние. В един момент към тази колежка своя, която седи до нея. Каже, яо, знаш, муж ме вара, дете ме не слуша, баш ми е тежко. И споделя, ао, знаеш ли, мъжа ми ме лъжи, детето не ме слуша, много ми е тежко, много ми е трудно. А ова не мица лако. А немкинята веднага се отдръпва от нея. Кажа, мора да е нека славянка. Това трябва да е, и казва, това трябва да е някоя славянка. Това е непристойно. Това е нецивилизовано. Това не е цивилизовано. Що ти мене причаш, твой беда? Защо ти говориш ти твоите неща? Това е културно. Не е културно така да правиш. Али зато, сви они,
Има и своя психиатър. Но това пък всички те имат своя психиатър. Своя психотерапевт? Психотерапевт. Кога плаче? По 50, 100 евро? На когото плаче? По 50, по 100 евро. Мой роджак в Нью-Йорк е биоклинически психолог. Имах роднина в Нью-Йорк, който беше клинически психолог. Кой него съм бил 2,5 месеца? При него живях 2 месеца. И има и приватно практика от куча. Имаше частна практика в къщата си. И долазило много млади хиоли. Идваха много млади хора при него. Ако с поля гледано, не видиш неки проблем. И гледано отвън, като ги гледа човек, не вижда никакъв проблем при тях. Али они вижда не знаят нищо за живота. Но те вече не знаят нищо за живота. И он идва към психолога да им нещо каже. И отиват при психолога, той да им каже нещо за живота. Я га питам, Иван. И аз питам, той е моя роднина, Иван. Какви са резултати? Се люди лечат. Какви са резултатите? Лекуваш ли ги хората? Излекуват ли се? А он овако, измежду два гутлея, Джонни Уокера? А, той е между две глътки, Джонни Уокера. Каже, па нима никой не може да помогне. Ми казва, на тях никой не може да помогне. Па реко, що това правиш? И аз питам тогава, защо правиш това? Па каже, нема кой да ги чуе. И той казва, ми няма кой друг да ги чуе. И они плачеят. И те му дават пари. Само някой да ги слуша. Само някой да ги чуе. Да ги слуша. Да плати, приятеля. Да плати. Човек, купи любов. Човек трябва да си плати за приятел, да си плати за любовта. А рецимо, у той мой Сърбий, каква е, дай? Да речем, в тая моя Сърбия, каквато е да е такава? Ишъл съм, имал съм, не знам, неко медицинско интервенцио. Имах една, нещо като операция. И отишъл съм в едно амбуланто. Отидах в една... Да ми узмо кръв. В един кабинет. И тук са била медицинска сестра, две. Да ми вземат кръв, имаше две медицински сестри. И доки она тамо те инструменти нещо монтирала. Докато ми слагаха разни там. Она е то причала, яо, кажеш, поскупила струя, бре, па не знам. Едната казваше, леле, поскъпна тока. Да, не знам, немам више, или све крва ме мучи. Све крвата ме измъчва. А от друга каже, ма яо, есте, сестро, знаш. А втората отговаря, ми да, така е, сестро, знаеш ли. Ма нема везе, бит ще боле. Но не се притеснява, ще се оправят нещата. Йо, бъде лакш. И на първата веднага и става по-лесно. По-леко. Да. Али от този амбулант и кон. Но в тази лаборатория не е кон. И та медицинска сестра не че отече към психотерапевт. И тази медицинска сестра няма нужда да ходи при психотерапевт. Него че да поприча със своя комшиницам. Аз ще се показва със своята съседка. И комшиница рече, не, мой, то ни е културно. Аз се сега да няма да и кажа, не бъде и така, защото това не е културно. Е, ту е... И я тако радим са младими. И аз така работя с младите хора. Многи, кои долазят, кои слушат мое предаване, въобще не са в църкви. Мнозина от тези, които идват да слушат моите беседи, те изобщо не са в църквата. Не са в църквата. И я им първо пружим любов. Аз най-напред това, което правя, е да им дам своята любов. Е, като се ни ме отвори сърце, я да им обличам правоса. Едва когато им се отвори сърцето, тогава вече им говоря за православие. Така да на свакам от нас, да стекнемо Христа, а онда че други причи нам. Не морамо ми да идемо, као Нью-Йорк, они протестанти. Покайте се! Покайте се! На мегафон овако, каже. Така че за всеки от нас е важно ние да придобием Христос. Няма нужда да ходим ние при хората, така както протестантите правят и да им викаме покайте се. Сечам се по нью-йоркским разкръстницама. Спомням си на нью-йоркските кръстовища. Као неки християни, шта ли са? Като някакви там християни или нещо такова. Преко мегафона урлаю. Repent! Repent! Christ is coming! С високоговорител. Христос долази, покайте се. Покайте се. А видиш го да е дълбоко поремечен човек. А го виждаш, че е дълбоко разстроен човек. Он е за психиатри. Той е за психиатри. А ми своим здравием, своим радощем лечим. А ние със своето здраве и със своята радост лекуваме хора. Той прави мисионер. И това е истинския мисионер. Но мисли, че съм вече заморил аудиторията. Да. Вече изморих аудиторията. Не сме изморени.
Човека е тристъставно същество. Дух свети, душа и тяло. И когато човек отстъпи от Бога, духа, на място на Светия Дух идва друг дух. Както вие казахте, различните духове, култове и така нататък. Да, коментирай. Той каза, че нали, когато се оттегне и Светия Дух, идва друг дух. Да, други духове. Да. Психи на гръцкия душа. Самата психика на човека е да е сътворена, да е в постоянно общение с Светия Дух. Въпросът ми е всички тези разнообразни отклонения, психични отклонения, тези диагнози не са ли просто някакви симптоми на човек, който се удари от Бога? Да, разбира се. Да, Većina mentalnih oboljenja su zapravo nedostatak Duha Svetoga, a kada nema Duha Svetoga, nastupa demonsko svjetlo. Повечето от тези психически заболявания са фактически резултат на това, че човек се оттегли от Бога и че веднага след това се е вселил в него друг дух. Демони са умне, безтелесне енергия зла. Демоните са всъщност умствени, безтелесни демони на злото. Духовни вируси. Те са духовни вируси. И когато наш имунитет слаб, телесни. И когато телесният ни имунитет е слаб. Вируси нас нападат и ми се разболяваме, кашляме, киемо, имаме температура, подлагаме се. Ние кашляме, тихаме, имате температура, имаме температура както аз днес. Međutim, ако живимо исправно, ако живеем обаче правилно, правилно се храним, спаваме на време, идем в природа, физически се кречемо. Правилно се храним, спим, отиваме сред природата, физически действия извършваме. Избегаваме загадена места, стресна ситуация. Избягваме замърсени места, стресни ситуации. Наш телесен имунитет е як. Наш имунитет е силен. И имунни отговор е як и ми се не разболяваме. Имунният отговор е силен и ние не се разболяваме. Исто така постои духовен имунитет. По същия начин съществува и духовен имунитет. Както и духовни вируси. Както и съществуват духовни вируси. Когато живеем в порок, в грех, далеко от Бога. Когато живеем в порок, в грях, далеч от Бога. Наш духовен имунитет пропада. Нашият духовен имунитет се разрушава. Наша духовна аура пуца. Нашата аура духовна се разпуква. И те сили пробиваю и тиранишу нашу психику. И тези сили пробиват през нея и тиранизират нашата психика. Да би наш духовен имунитет бил здрав, як? А за да бъде здрав и силен нашия духовен имунитет, ми трябва да живимо на духовни начин, као што сам вече рекао, литургиски, молитвено, и наша духовна аура се реинтегрише, постае јака. Ние трябва да живеем духовен живот, както вече казах, молитвено, литургиски, и тогава вече нашата аура става силна, възстановява се. Постоје и ментално боляние травматског порекла, интоксикација. Има обаче и заболявания, психически заболявания, които са с... Порекло травматско, интоксикация. Травматични заболявания. Интоксикация, мисля. И да речем с интоксикация от отрови. Што значи да када човек прође кроз неко стресна ситуација или користи отрови наркотики? Което означава, че когато човек минава през някаква стресова ситуация или използва отровни вещества, наркотици, он може да уйде от тежка анксиозна психотична стане. Той може да влезе в тежки психически състояния. Да. Постоје и ситуация, когато носимо проклетство от предък. А има и такава ситуация, когато, да речем, дадено заболяване може да се дължи на проклетство от предците. Да. Той е така звана духовна генетика. Това е така наречена духовна генетика. Jer mi nismo
независна единица в овом тренутку, в овом време. Защото ние не сме някакви изолирани и независими единици в този момент и в това време. Ми носимо дух и предачке грехе или върлине. Ние носим духа и греховете или достоинствата на своите предци. Така да, ако е неко между предцима имал неко лоше човека. Затова, ако сред нашите предци имал някой лош човек. Дедо, прадедо, прабабо. Дядо, баба, прабаба. И чинени са неки злочини. Които са направили някакви престъпления, извършили някакви престъпления. Дух Свети, кой почива на всем людима. Светия Дух, който иначе е върху всички хора. Он се повлачи от те куче, от те фамилии, от това племена. Той се отдръпва от тази къща, от това племе, от това семейство, тази фамилия. И моментално духовни вируси нападат. И веднага духовните вируси го нападат. И, нажалост, касние потомство страда. Иако не е криво. И за съжаление, по-късно потомците на такива хора страдат, макар че са дете не са виновни. И то не баш сви. И то не точно всички. Рецимо и едни породици. Например, в едно семейство. Има више деца. Има няколко деца. И главно пострадаю они, кои са раниви, осетливи, емотивни. Обикновено в такива семейства страдат точно тези, които са по-раними, които са по-чувствителни. Уйде в сексуална мутация, в наркоманию, има и психически проблеми. Те точно навиват в наркомания, в хазарт, имат сексуални извращения, психически проблеми. Jer то са усетливи души. Защото това са чувствителни души. И без Бога могат много да пропатят, да пострадат. И те без Бога могат много да пострадат. Али та душа, когато пронаде Бога, но тази душа, когато намери Бога, може много духовно да узнапредва. Може много да се развие духовно. Е, зато е тук православие, као мощна секира. Затова тук православието има ролята на една силна секира, коя прекида те зле ланце из прошлост. Която може да прекъсне тези прокълнати вериги от миналото. Зато е Христос дошъл. Затова е дошъл и Христос. Да нас освободи от предъчко греха. Да ни освободи от греха на нашите предци. Док астрология. Докато астрологията. И многи други магии. И много други магии. Говори да сме ми под неким фатумом, под неком судбином, под звездама и да ту не е спас. И ни казва, че ние сме под някакъв фатум, под влиянието на звездите и че няма никакво спасение. А то е чист сатанизъм. И това е чист сатанизъм. Христос е баш зато дошъл, jer зна да сви страдамо от практично от Каина и Авеля. Христос точно за това е дошъл, защото знае, че всички ние страдаме практически от Каин и Авел. И Бог види да е свет, цяла история натоплена кръв. И Бог вижда, че цялата история на света е потънала в кръв. И зато е донесло православие да се освободим от това. И затова ни донесе православието да се освободим от това. Има ли още някой? Добре, заповядайте. Значи те са две кратки точки, много бързи. Така, тъй като стана дума за психичните болести, защото не била реч за психични болести. Аз вярвам, лично вярвам, че човек може да се обърне към Бога, да се спаси. Я вярвам, че си човек може да се спаси. Но как? Али как? Па цяло мое предаване на тук. Нужно за тази че. Добре, разумем. Али основно стане людского бича, кое врача човека Богу. Основното състояние на човека, на людското същество, на човешкото същество, което връща човека към Бог, е покаяние. Е покаяние. Да, покаяното и другия въпрос. Друго би. Когато човек влезе в църквата, как да се въздържа да не бъде като фарисеите? Когато човек бъде, как да не бъде като фарисеите? Така, що ще да стича смирение. Така, че да забира смирение. Добре. А смирение
je stanje duše koje nije suprotno nervozi. Смирението не е това състояние на душата, което е обратно на нервираността и неврозата. Него стане супротно гордости. А е смирението и състояние обратно на гордостта. Свесност своє, чак не, како што кажу, я сам најболи. Не, свестан сам, я сам просек, обичан човек. Съзнанието, даже не това, че аз съм най-лошия, а съзнанието, че аз съм просто един обикновен човек. Нищо най. И нищо най няма в нея, нищо супер няма в нея. Свестам всички свои човешки мани. Съзнавам всички свои човешки недостатъци. Али исто така свестам неописиве Божие очи. Но съзнавам също и цялата тази неописуема божествена сила, сила на Бога. И я то волим да кажем као покисло псето, подвиена репа. Обичам да казвам това като, като прогизнало куче с подвита опашка. Свестам своя смрада. Съзнавам своя смрад. Јер съм разумен човек и видим заправо какав съм. Защото аз съм разумен и виждам всъщност какво съм. Я наравно глобим у друштво. Аз разбира се имам своята роля в обществото. Своја улога. Pa to što si rekla. Međutim, svi mi vrlo dobro znamo kada se zatvorimo četiri zida svoje. Nije obače, svički dobre znaju kogato se zatvorim se mi među četiri testini. Kakve strasti gmižu našo I strasti ispavljaju naša utroba, polozijat za dne. I zato kao mali crvić ja prilazim Bogu jer znam da je njegova ljubav neizmerna. Затова аз като едно малко червиче пристъпвам към Божията любов, защото знам, че тя е неизмерима. И како што пише в Евангелието, и както пише в Евангелието, ко сам себе уздиже, който сам се издига, сам, он, тай ще бити, тай ще пасти. Той ще пада. А ко себе унизуе, тай ще бити узвишен. А който се унизява, той ще бъде възвишен. То е то смирение, то е, то е покаяние. Това е смирението, това е покаяние. Значи никада не прихватити горду мисъл да си нещо специално. Никога човек да не приема гордата мисъл, че е нещо специално. Наравно, не трябвамо ичи в друга крайност, в отчаяние. Разбира се, не бива да изпадаме в другата крайност, в отчаяние. Свети старец Силуан Атонски. Свети старец Силуан Атонски. Он и говорил, държи свой ум у аду, али не отчаяние. Е казвал, дръж ума си в ада, но не се отчаяй. Що значи, знай да си ни за що, да си пред Богом нищо. Което означава, че означава знай, че не си, не ставаш за нищо, че пред Бога ти си една нула. Али любов Божия е веча от свега и Он нас уздиже. Значи нема отчаяние, само радост. Но любовта, Божията любов е по-голяма от всичко и тя ни издига. Така че никакво отчаяние, само радост. Значи покаяние нам доноси мир. Покаянието ни носи спокойствие, мир. Пощо сме сви у немир, цел свет е у немир. Защото ние всички сме неспокоени, изпадам, целият свят е неспокоен. Када мир пусти корен и постане наше властнещо. Когато мирът пусне в нас своите корени и стане наше, наша собственост, човек схвата какво драгоценност изтекал. Човек тогава разбира каква драгоценност е получил. И стича радост. И получава радост. Когато радост пусти корен и постане наше властнещо. Когато радостта пусне в нас своите корени и стане наша собственост, онда задобиваме любов. Тогава ние получаваме любовта. Jer kada čovjek u miru i radosti, защото когато човек е изпълнен с мир и радост, он боли света. Той обича всички хора. Jer то е заправо потпуно нормален човек. Защото и тогава това е един напълно нормален човек. Jer всеки нормален човек, ако е нашъл чист извор воде, защото всеки нормален човек, ако е намерил един чист източник на вода, или неку свежу, сладку, богату вочку, или някоя овошка свежа и сладка. Он ще рече, люди, хайде вън, види що съм нашъл. Той ще извика хората, ще каже, хайде, елате тук, вижте какво намери. А само, че психопата, то за себе да задържи. А само психопата ще иска да задържи това за себе си. Така да, кроз покаяние, ми долазимо
do Gospoda, a onda On nas uzdiže u nebeske sfere, koje su spoznali Sveti Oci i Svete Matere. Така че чрез покаянието ние идваме при Господ, а Той ни издига в небесните сфери, там, където, които са добре познати на светите отци и на светите майки. И зато трябвамо да читамо поуке светих отаца и майки, житие светих, jer то е най-драгоценије штиво, де се ми поред молитве и литургије стичемо то драгоцено знање о том предрагоценом и дивном и едином правом животу. Затова ние трябва да четем светоотеческа литература, да четем житията на светиите, защото те заедно с литургията и с молитвата ни помагат да открием истинската вяра и истинската цена. Само да питамо себе колко време проводимо на телефона, на компютъра. Само като се замислим колко време прекарваме на телефона, пред телевизора, на компютъра. Поготово несречна омладина. Особено деца. Тия нещастни наши млади хора, децата. Па айде барем, брате, сестро, барем пола сата читай неку църквену литературу, неко светоотачко штиво. Пола сата дневно. Айде отдели, брате или сестро, поне половин час и прочети светоотеческа литература. И видет ćеш како се живот мене. И ще видиш как ще се промени за тебе света, живота. Добро. Будимо модерни. Будемо съвремени. Добре, нека да бъдем модерни, да бъдем съвремени. Али да бъдем и традиционни. Но да имаме и традиция, да бъдем и традиционни. Значи да бъдем максимално модерни и максимално традиционни. Да бъдем максимално модерни и максимално традиционни. То е като едно мощно дърво, кое има дубок, снажен корен. Това е като едно силно дърво, което има дълбок и силен корен. То е традиция, вера, език, култура. А това е традиция на вярата, езика, културата. А то мощно, та мощна крошня, са тим сладким животворним плодовима. А тази мощна, тази силна корона с животворящите и сладки плодове. То е та съвременност, която ми пружаме на свят. Това е тази съвременност, която ние предлагаме на този свят. Значи не само традиция и не само модернизъм, него и едно друго. Тоест не само традиция или модернизъм, а и едното и друго. Благодарим и последен въпрос. Вълнуваме проблема с децата левичари, които така се раждат на практика. Години наред учителите изискваха с дясната ръка да работят всички ученици, но от доста време вече това не се изисква в училище. Правилно ли е, влияе ли върху душевното развитие на децата? Ами това, че продължават да работят с лявата ръка, правилно ли е да се изискват и да работят с дясната ръка, макар че по-силната при тях, по-силно развита е лявата ръка? Ja kada sam išao u osnovnu školu, to je bilo od 1967. do 1974. Когато аз ходих на училище, бях ученик от 67. до 74. година. Svi su morali da pišu desno. Всички трябваше да пишем с дясна ръка. I oni su bili uvek bogatiji od nas, jer su posle imali dve potpuno funkcionalne. А леваците винаги бяха по-богати от нас, защото получаваха две функционални еднакво ръце. Они са све могли подеднако да раде с обе руки, што е нама дешняцима немогуче са. Те можеха всичко да правят еднакво добре и с двете ръце, а ние десняците не можем. То е само још од една моторичких вредности кои ми стичат. Това е само една, още една моторна стойност. Као што човек учи да вози бицикл, да се клиза по леда. Както се научаваме да караме по лело, да се бързаряме по леда. Нажалост, данашнја агенда овог неолиберален света... За съжаление, тенденцијата на този наш либерален свят... Они глуме да бринуа деци.
те всъщност играят ролята на такива, които се грижат за децата. Međutim, sve to što oni rade sa decom, što im dozvoljavaju da mogu sve da rade, šta god im padne. Обаче това, което правят с децата, като им казват, че като им позволяват да правят всичко, което им дойде на ум. Данас наставник в школи не сме нищо мало строже да каже. Днес учителят в училище не смее да каже нищо по-строго на ученика. Изгуби посъл. Ако такъв учител си позволи това, той ще изгуби работата си. Наши професори, когато в гимназия, били са яко строги. А нашите учители, особено в гимназията, бяха много строги. Kad prođe profesor matematike ili fizike, ili nije bitno, direktor, meni krče stomak, bre, od straha. Kato mine preподавател по математика, по физика, особено директора, на мен започва да ми червата да ми кркорат от страх. Ali zato su ti ljudi postojali veliki stručnici kasnije u životu. No za това пък такива ученици ставаха големи специалисти. И пристойни, и възпитани. И ставаха и възпитани, и пристойни. Jer nastavnik, učitelj, profesor nije samo neko ko prenosi znanje. Zašto učitelj ne je samo njako i svi koji tu prenose njako, predava njako znanje. Nego on i vaspitava decu. A to i treba i da zajedno sa roditeljima. Zajedno sa roditeljima. To je, nažalost, potpuno izrugano, ismejano. Za saželjenje, tazi njegova rolja je apsolutno podigrana. I slučajno da nešto ti ne forsiraš dete. I ima golem strah da ne bi slučajno nešto da nasilim detetu. I stalno ta euforija, ti si najbolji, ti si najbolja, ti si najpametnija. Непрекъснато го караме да изпада в някаква еуфория, като му твърдим, че той е най-добрият, той е най-умния. И това са деца стана еуфория някой. И те изпадат, децата изпадат постоянно в някаква такава еуфория. Međutim, завършили са школа, факултет, запознали са се. Обаче като завършат училище и завършат и университет, намерят си работа, започнат работа. Са родителима и у школи научили са да добиваю све кръз хистерия. С родителите си и в училище са научили, че могат да получат всичко със своето истерия. И като такви долазе у съвремене фирме, концерне, и с такава настройка идват в съвремени компании, концерни. А тамо тада почне реални, сурови живот. И там се сблъскват с реалния, с суровия живот. И човек, кой е така отрастал като дете. И когато човек е отраснал така като дете. Он не е научил на било какво жертво да се суздържи, да стане, да стисне зуби. Той не е научен на никаква жертва, не може да се сдържа, да се спре, да стисне зъби. Он постае духовни и емотивни дебил. И той става духовен и емоционален дебил. И он не може да изтърпи притисък от шефа, от директора, от властника фирма. Той не може да изтърпи натиска, който чувства от своя шеф или от своята фирма. Я то не е научил от куче, то не е научил в школа. Защото не са го научили в училище, в къщи. И он да върло бързо. Код психиатра, кутица с лековина. И трае неко време. И тогава много бързо се озовава при психиатъра, получава си кутийката с лекарствата и това продължава известно време. Але не може то дълго и он бива отбачен. Но не може дълго да продължи и той бива отхвърлен. Али машина мора да настави да работи. Но машината трябва да продължи да работи. Нема проблема, нови точки ще долази на негово място. Няма проблем, идва новото колелце на неговото място. А он е колатерна щета. А той е просто тези, които са... Нищо, он е смече овога света. Той е просто отпадък на този свят. На лековима, у несречи, у разведеним... С лекарства, нещастен... Браковима... С разведен брак. Зато е яко важно да своји деци, баре ми православни хрищани, кажем, слушай ти, мала Маријана и ти, мали, не знам, Борисе, sve što ti kažu u školi, na ulici, ti kaže da, da, jeste, sve je to u redu. Dobro je da se dva dečka drže za ruke. Zatova, osobno nije pravoslavnite roditelji, treba da kažem na decata si
добре, каквото всичко, което ти казват в училище, ти казва добре, добре. Като ти кажат добре е две момчета да се държат за ръка, ти кажи добре. Добро е да се две девойки любят. Че две момичета се целуват, това е добре. Да. Като ти кажат нема да слушаш родителите, они са матори. Като ти кажат не дей да слушаш родителите, те са вече стари. Tako je. Dođi na seksualno vaspitanje da te naučimo šta je to masturbacija. Evo, a tu kad na seksualno vaspitanje da naučim kako je masturbacija. Ti sve to kaže ok. Ali... Ti kazaj na svičku tva, dobre, no. Ali... Bit će onako kako tata i baba kažu. No, neka da bude tako kako su mama i tata. Jer mama i tatko mi kazaju. Jer te tata i mama beskrajno vole. Zašto tu mama i tatko beskrajno te običat. I tata i mama su zdravi. I mama i tatko su zdravi. Oni se vole između sebe. Te se običaju pomeštu. Ne svađaju se kod kući. Ne se karat v kšti. Idu na liturgiju. Utivat, hodet na liturgije. I to dete vidi da su to rodice, da takve roditelje treba slušati. I detetu je ubedeno, vižda će takiva hora treba, takiva roditelji treba da bude slušati. I kada napravi grešku, dobit će kaznu. A kogato napravi greška, će poluči nakazanje. Dobio lošu ocenu ili tamo nešto prosuo ili prosto nije završio domaći zadatak. Polučio je lošu ocenku ili nešto je rasipao ili si je napisao domašnjicu. E, nema džeparac, nema telefon toliko, nema tolika ova društvena mreža, može sve, ali umereno. A kad napravi grešku, ne može. Inače može umereno i džobni pari i socijalni mreži i telefon, no kada napravi greška, njama. A ako pretera, može malo i da mu se izvuče ucevo. A ako prekali malo, ako prekali, može malo i da mu se izdrpa u hod. A to sve sa ljubav. Но всичко това да се прави с любов. И то дете расте здрав човек. И тогава детето и такова дете израства в здрав човек. И он ще може да прооде кроз сва изкушения, които ове свят носи. Който ще може да мине през всички изкушения, които този свят носи. А ово друго отлази в отпад. А това, другия вид възпитани деца, те стават отпадъка на този свят. Така да, ако е дете леворуко, а ако не ще в школи да го уче, ти го учи кучи. Така че ако детето е левак и в училище не искат да го учат да пише с дясната ръка, ти го учи вкъщи да пише с дясната ръка. Може ли да благословите всички нас? И да ни наставите за последно как да опазим вярата, за да се спасим в Христа в това лукаво време, което ще е. Да кажете как да сачуваме своя веру, ово, трудно време, което е своя лица. Тако, що ще му да слушаме свое свещенство, своє старие родяки, кои са се доказали как вишени. Така че ще слушаме свещениците, ще слушаме своите по-възрастни и роднини, които се доказват като християни. И избегавати дружба с лоши хора. И да избягваме общуване с лоши хора. И Бог ще ни помогне. И Бог ще ни помогне. Да, благодаря много, отец Арсений, и за... за всичко, което казахте, и осветли твърде много страни на църковния на църковния живот. Хвала на вам, хвала на вашите люди. Достойно ест Яково истину, блажити тя Богородицу, присно блаженую, и пред непорочную, и Матерь Бога нашего, честнейшую, херовим и славнейшую, бесравнения серафи, безисления Бога слова рошую. Сущую Богородицу Тя величаю. Слава Отцу и Сыну Святому Духу, небесно, век и век вами. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи, чем благословив.